Какво става, фенове? Аз съм Китикат и днес играем мини игри в Minecraft P. Днес играя в сървъра на MPVP Nova и мисля да поиграем малко Block Hunt, Hide and Seek, общо взето криеница. Нека да започваме. Това е сървъра. IP-то за него ще има долу в описанието, ако вие също искате да играете. Ето това е тунелчето. И така, хора, ето ни тук. Първата игра, в която ще изиграя, можете да видите, че ние сме хънтъри, т.е. ние ще ги търсим. Това не го очаквах. И така, само че, къде е тази врата? Ще използваме стълбата. Ще използваме тази спасителна пожарна стълба и тук блокчетата си. What? Тук блокчетата си летят. Има една летяща овца. Има просто една летяща овца. Вау, доста неща летят. Няма значение. Нека просто да открием всички, които трябва да открием. Тази тиква тук не е на място нещо. What? Окей. Аз общо взето съм го играла на този мап и знам кое къде е, така че не ми се струва, че нещо... Тук има печка. Абе, ме уби печка. What? Печката ще ме уби, печката ще ме уби. Печката ме уби мен. И тут това е малко трудничко. Обаче няма значение. What? Ау! Ау, бе! Окей, вие си го намерете. Аз имам тук да оправям сметки с печката. Тук е гадното, защото няма такова. Няма автоматичен джамп, т.е. Така трябва да скачам и тази печка вече не е тук. Мисля, че всичко така. Някой от вас печки, дали е онази зла печка или е друга печка? Някой от вас ли е злата печка? Някой от вас ли е злата печка? Ехо? Не, никой от вас. Разочароващо. Гледам хората се качват тук по мапа и също търсят. Нека и ние да последваме техния пример, защото някой може да се скрие тук и просто никой да не му обръща внимание. Искам там. Ау! Къде? What? Окей, добре. Това е летящ блок. Какво мога да... И той може да ходи там. Какво мога да направя аз по въпроса? Привет! Тикво! Тоест, Дини! What? Ти откри ли нещо, бе, пич? Окей. Привет, Тиква! Привет, господин Тиква! Вау! Окей. Господин Жито? Не, господин нещо? Някой тук във водата може ли да се... И аз следващия път ще се скрия тук. Обаче, топа ще взима сърчица. Ще ми взима сърчица. Така. Браво, просто чудесно. Тая тиква свети. Някой от вас, госпожа Диничка или... Това не е. Аз тук знам, че не. Аз се бях скрила веднъж точно до това и никой не ме беше открил. Хората мислиха, че е житото, а то бях аз. Преди цели 8 блокчета са се... Някой... тази печка тук. Давай! Ма се бия тази печка тук. What? Добре, защо не мога да... Защо?
Това как е възможно? Добре. Този един дръж... Вие се оправите. Това да не биде онази печка. Още в началото. Пичко е тебе. Тази тиква е. Да, тя е. Ела. Тиква. Добре. Ние изобщо не взимаме никакъв демидж. Какво мога да направя? До края на играта остават само 10 секунди. Няма как. Гледай, всички сме тук. И тази тиква се е преместила, защото е много умна. И браво. Чудесна игра. Влади, може ли да се мръднеш? Ние бяхме на 12-то място. Да, бебе, Влади. И така. Нищо де, сега ще изиграем още една игра. И се надявам този път да се крием, защото явно има някакви много летящи хора. Много такива измамни неща. И ура, бог сме. Ние сме тиква. Тук има доста места, където да се скрие тиква. Но ние трябва да изберем най-доброто. Да видим. Тук. Ще се скрия ето тук. Само чакай. 2, 1. Пускат ги. Ето сега ще стане. Сега ще стане. Спрете. Айде, готови сме. За да печелим точки, може да използваме ето това тук. Където добавя и такива неща. И аз мисля да си го използвам. Уй, идол човек. Това не го забелязахме. Той не видя ли тази тиква ли да е? Добре, изглежда хората не обръщат внимание. Така че, да, нека и ние. Нека му е. Айде. Валят искри. Нещо друго мисля, че тези издават звуци. Да, това издава звук. А други звуци? Другото за сега не може. Можем ли да си пускаме още такива неща? Ехо. Защо не пускате нищо? Ето. Перфектно. Следващото нещо, което мисля да направя е excuse me. Защо съм лагава тиква? Стои и тук. Айде. Спри. Перфектно. Тази тиква са защо отида и чак там. Тази тиква е тук. Така, тази тиква ще ни издаде ли? Няма ли да ни издаде? Какво ще правим? Всъщност така изглежда по-реалистично. Защото, знаете, тук в тези мапове нарочно ги слагат. Така, има още 3 минутки. И за да създам малко екшън, мисля да тръгнем на някъде. Да? Не. Отиваме на пътешествие. На къде обаче? Там има човек и там си се мърда една тиква. Браво. Как се скрива в полето? Къде отиде? Нинджа. Скоро се. What? Този просто не подмина. Добре тогава. Явно сме доста реалистични. Айде, нека да пуснем малко такива. Айде. Ой. Прощай, пич. Прощавай. Мръдни, Влади, мръдни, не виждаш ли? Но аз съм мам. What? Вау. Открихме! Бягай!
такова тиква и не откриха. Да. Окей, остава още една минутка. Нека малко да потърсим, пък аз ви кажа от сега. Нека не забравяйте да пребиете лайк бутончето, да се абонирате, да видите нашата фейсбук страничка долу в описанието. Така нататък. Че тази тиква наистина била истинска, бе. Ето защо изглеждала реалистично. Така. Чао. Момент. Бай-бай от нас. Чакай, какви ги върша? Бай-бай.